OnGuard е най-известният ни бленд. Това е бленда за имунитет, подсилва имунната система, справя се с сезонни заплахи, убива вируси и бактерии, така че той е прекрасен за профилактика и за лечение включително. Може да се използва и за възрастни, може да се използва и за деца. Разбира се, за деца предимно аз препоръчвам ароматно. Сега в този си вариант на дъвчащи таблетки е подсилен и от витамин Е, витамин Д, цинк и калций, така че да има още по-пълни ползи и да е удобен за изпът, за бързаното ежедневие и да можем да се възползваме от тези ефекти, където ни потрябва. Таблетките са компактни, можем да си ги сложим в чантата и когато имаме нужда, да кажем сме в някое събиране и има около нас хора, които така кихат, кашлят, може да си вземем една, чисто като профилактика. В един пакет има 60 таблетки, така че са много, ще ни стигнат за много време. До края на месеца са с 10% отстъпка и тук само обичайното напомняне, че тази отстъпка не важи, ако се обменят точки за този продукт. Така че обменете си точки, но за нещо друго. И продължавам. Имаме много вълнуващи неща. Лимитирани серии. Едното е есенен комплект